Здравейте! Днес ще оцеляваме с Хрибуте. Аз съм мистер Билби. Здравейте! Има бонус съндък, като гледаме пуснал. Аз взема кирка и дърво. Малко хляб ще взема. Аз взех дървото, Аз взема другата брадва. радва и едно хлебче. Вземи пръчките. Добре, чай чупим то с чест. Вземи факелите, могат да ни потребват. Ето ги конете. Ела към тази гора, аз обичам повече нея. Оле, за сега не ми лаги. Дано да не ми лаги. Добре. Така. Където си ти? Не ме ли виждаш? Точно Не. на теб съм. Над мен. Да, вече те видях. Чупи дърва. О, има кучета. Да ни наухапят. Ако ги ударим, ще ни. Това може и да снимаме и още епизоди, не се знае. Ако искате да се включите при нас, просто Ако искате да снимаме, абонирайте се. и ни напишете коментари, за да ви Да. включим в нашето оцеляване. Ето, даде ми ябълка. Ще ходим в ада да взимаме неща. И по-нататък. Ще ни трябват и миньори. За жалост сме само двама. Ще е хубаво, ако намерим някакво селце. Да, това много ще ни помогне. Може да живееме там дори. Да си построим къщичка, да го направим по-хубаво. Да ни удари вълка. Нещо. Ами сторим се, че го удари. Само нощите ще са малко тежки, защото ще има зомбика. Да, ето тук, ако беше нощ, можехме да пронощуваме. Тук има коло малко да вземем. О, сабе, ще ни потрябва. За факли, примерно. Че аз да направя още една кирка, за да копаем и малко камък. Да, хубаво ще. Дай ми пръчките. Чакай. 2 пръчки стигат. Да. Добре, чакам. Ти чупи там. Тук има още коло. Нека. Ние сме на 1.7.2, защото има скинове. И не бъгва толкова колкото на 1.7.9. Да. Ние нямаме премиум акаунти, ние сме с хакерската версия. Но не виждам никаква разлика в това. Вярно, че купената е по-хубава, но и хакерската върши работа и също е толкова хубаво. Колкото и... Даже е по-добре, отколкото купената. Да, ние да даваме 40 000 там, колкото е. Не, просто може да се изтегли. Почна да се смрачава леко. Не е почнал. Да. Не бе, това е дето сме в пещерата. Да, на мен така не се вижда. И на мене. А и ти там копай малко, аз ще чупя още дърво. Добре. Мисля, че видях овце, да ида ли и убия. Ако са наблизо, ни дей. Потърси малко айрон, може да направим ножица и да събереме повече вълна. Чай да видя първо. Чисто е в пещерата, аз ще видя дали наистина. Да, една овца, 2 овце има. Не ги убивай. И много коне има, между другото.
Слез при мен е надолу в пещерата, там би трябвало да има айрон. Много не трябва да се отдалечаваме, защото ако се изгубим. Аз тук влезна в една пещера. Няма айрон, но има много кол. Ама няма да го копам. Къде отиде работната маса? Аз я взех. Хубаво. Аз ще направя друго. Взех я, защото мислех, че няма да трябва. И може да има по-нататък в някакъв сървър giveaway, например в PP България. Може да направи един giveaway. Чай, че тук не мога да се измъкна от водата. От капанът на водата. Ето това ще се чупя. Чай, че май ще да малко да те загубя. Чай, тук пак ще слезна в тази пещера да взем. Но не се надявам много да намеря май. Намерих айрон. Добре. Щупи го. И го изпечи след това. Не се отдалечавай много. Може да има зомбита. Няма даже излизам от пещерата. Ако видиш пая, го уби, ще ни трябва Връв. за въдица. Да съберем още храна. Сега сме само... Аз за сега имам само един хляб. Да, много ще ни трябва храна на нас. Вече съм малко се загубих. Идвам... Аз те виждам. Виждам ти името да е, не тебе. Къде? Надолу. Идвам на помощ. Намерих айрон. И не знам, и аз намерих много айрон, ама не знам как да се пребера. Ма чай първо да изкопаме айрона. След това ще мислим за прибирането. Да, виждам те, ти идваш към мене, май. Аз изгубих името. Ето го. Видях те. Аз просто бях клепнал. Кой ще те измъкна? Стой, аз копам сега. Чай, стой! Къде тръгна? Стоя. Здрасти. Добре, айде да излезем. Внимавай. На къде? Нагоре. Къде го? Къде? Сега на къде беше? Да. Има лава. Ко? Погледни до лавата, може да има диаманти. Има още айрон. Видях. Да, спра ли? Кое? Ще спра лавата. Ако искаш ела, мисля, че знам как да се измъкнем. Аз ще порискувам. Искам да видя. Майче, намерихме равин. Пази! Чай малко да изкопам. Аз не знам, от тук някъде дойдох. От тук май дойдох. Не. Не мисля, че от тук, защото аз тук не бях не бях да видя. Ето от тук отгоре дойда. Ела. Има айрон. Не съм го видял, аз тук бях дошъл.
Аз се чудя откъде бях паднал. Чай така ще направим като стълбички. Ето тук, скочи, ела при мен. Ти каква айрон имаш? 20. Аз 13. Чая да ви. О, тук има още лава. Ко? О, и още айрон. Аз се измъкна. Добре. Не. О, вънка е нощ. О, не. Тогава трябва да излезна от пещерата. Не, стой вътре при лавата ще идим. Там Аз намерих една лава. даде там при една лава, ако съжда, стоиме. Да, може. Чакай тук сега. Направи една печка. Ти имаш ли крафтинг тейбъл? Остана горе. Направи една печка, аз имам 20 желязо. Ще да пострижа на 2 овце там. Но ще остави честа да се остават нещата, случайно ако ме убият. Ти стой тук, аз ще да ги пострижа. Не, аз ще да. Ето, въглища има в честа. Добре. Чай ще си направи един меч. Искаш ли камъни? Аз имам. Хубаво да се е тук камъни. Изчакай малко, отивам до туалетна. Тук съм. Добре. Радвам Към се. колко време има да окажа клипа? Що? Просто то. Не знам. Няма определено време. Той за колко си поискаш може да снимаш. Да, 24 часа, ако съм мога снимам и клипа ще стане 64 гигабайта. Тук търся, имаш една черна овса, но не знам къде отиде. Имам за сега 3 вълна от едната овца. Тъкмо като си направим леглата, просто лягаме да спим. Да. Ма не мога да намеря другата овчица. Или защото е тъмно не мога да я видя. Намери тя кога да избяга. Ако искаш излез тук да намерих още лава. О, не. Ко? Ко стана? Нищо. Много странно. Няма зомбита. Да не се направил... няма ли? Аз не виждам. Ама е тук до мен е пълно. Затова са... Чай, това не беше нашата дупка. Намерих още айран, ама после ще го скопаем. Сега ще дойда да забера да идем при другата лава. Ако си спомня къде беше дупката. Виждам. Ти помниш къде беше дупката? Не. Защото аз малко се позагубих тук. Опа, е крипари. Давай. Ко? Не остана крипара да тавани. Чакай. Секунда, намеря дупката. Ох, направих си. Излез отвънка да ме посрещнеш.
Да не изгубим нещата. Ко? Не, ти просто излез да ма посрещнеш. Идвам. Ам О, чай махна малко, че взе да прекъсваш. да го направя ли намирно, защото леко ми Ако бъга. искаш. Ще го направя. Така е по-добре. Но излез отвън. Не съм сигурен в коя дупка беше. Виждам тимето. Къде? Чакай ме. Близко ли съм до тебе? Стой на едно място. Голов. Добре, я и да се връщаме в дупката. Видях голов овца. Да, се постригах. Ето е другата черна овца, бе. Ето ли беше? Не знам. Добре, ето е дупката, стой тука. Чакай. Стой тука до дупката. Ето виж къде съм. Добре да е дупката съм. Не си до дупката, ще я изгубиш както аз я изгубих. Ето, тази дупка е тука, виж. Да, знам. Не е тази голямата дупка. Отиваме в дупката. Да си направим легла. Изчакай ме за малко. Нямам храна аз, между другото. Ето там има 1 милиард магарета. За какво събираш? За кожа? Да. Да си направим малко дрехички. Събрали кожа? 6 кожа. Ако събереш 8, ще си направим по едни бутуши. Или събер по-хубаво 10. Го тука. Едно да убия. Дам где, ама не ми да кожа. Добре, ари идвай. Това ми даде едно кожа. Още една кожа ми трябва. Много рядко да ме пусне в... Идвам, Иване. Опа. Ето. Става ден. Добре, ето на мене. Къде е? Видях това. Виж овцата, може да я подстрижиш. Тя пак ли е пораснала вълната? Да. Много бързо е. Ти стой дупката, аз ще дам бързо да пострижа и другата овца. Това ли беше дупката? Да. Аре, трябва да се изнасяме от тук. Чакай. Ако може да ми оставиш ябълките. О, не, дано да не изгубих дупката. Не, тя е тая. Дано да не объркам пътя. Кой ще го объркаш, като той вървиш сам напред. Да. Аре, отивам да събирам багажа. Хубаво ще е. Ябълките къде са? Ябълките са в мене. Да, едната ябълка. Ще имам 3 бутчета. Аз не... ето те. Искаш ли един хляб? Да, съм много гладен като гледам. Горе някъде ще направим легла. Защо са ни легла сега? Ами вечерта ли ще правим леглата? Като дойде вечерта. Дай сега да се обикаляме да видим. Аз искам да направим къщата в някаква пещера. Защо? Не в пещера, ама в някаква планина да издълбаем така. Ама защо? Чай, спри са, не да я мърдаш. Мъки. Добре, сега... Моят приятел иска да не сме... Не съм. Объркахме посоката. Къде си? Към гората тръгвай. Се върна обратно. Деда имахме седла. Дай си му радвата.
Ето от другото такова. Ко? Да. Вземи скрафт. Тук има въглища, кол. Ето, изкопай. Айде. Тръгнах. Да, наистина може да е. Ето така ми харесва, виж. Къде? Тук ли да го издълбаем? Не, много така. Много във водата е, като чуй. Да, затова. Чакай ма, че не може да излезе от водата. Тук има много такива, ако искаш в тази... Насам е гората, майче. Ама тук ще има гора. Това е зимната, аз не... Не е зимна. Зимните са такива. Ама няма сняг в нея. И какво? Тук намерих един много хубав биом. Ние нали оттам се върнахме. Тук. Но и тук. Предполагам, че няма ти хареса. Ти къде отиде? Тръгнах към гората, например. Можеш да ме изчакаш? Пред планината споко. Какво? Пред планината съм и те чакам. Я чакам. Напред хаските. И ако можеш малко дърво да ми дадеш. Да направя такова. Готова аз си направих на мен. На мене? Ето. Дай ми такова. Какво? 6 дърво. Значи. Не такова дърво. На ти легло на тебе. Благодаря. Добре, айде. Ще потеглим натам в далечината, виждам гора. Къде? Натам. И е нещо като планина. Да, забеляза. Аз от другия край видях айран, ама като се установим тогава ще тръгнем да обикаляме за айран и такива неща. За да спиме, защото ако умреме няма да успеем да го намерим. Да знаеш, че след като спиме и маче съвсем по някакъв начин. Ти къде отиде? Ето. Иване, знах на предата. Чай сприса. Процесора леко прегрява. Добре. Тук открих едно много хубаво място, ела. Има вода. Хубаво е. И тръстика намерих. Прасета. Супер. Сега ще да им тегля ножа. Слизай бързо, слизай. Слизай, бе. Слизай, ти казвам. Що не ме слушаш ти, бе? Слизай, ти казах, бе. Сега ма кара да го бия, вижте. Слизай. И ти ще мреш. Затова, ето ни кажеш на приятелят да слезне. Добре, сега къде ще я строим? Ето ми изглежда доста добре, ама... Не! Много е... Така, как да ти го обясня, много е забутан. Той е хубаво. Иване, ето! Намерих идеалното място. На това тук? Това. Добре, ама нямаме лопата. Напред. Чай, че тя те ударя, май. Нямаш. Ето тук. Опа. Чай, тук малко така.
Какво съм учил? Да. Я ще... Чай да те направя ли лопата? Аз си направих вече. И аз ще направя две пък. Тук остави крафтинг тейбъл. Давай малко кирка по му. Не, това за котка го правиш. И как? Аз викам само едно да има. Чай спри. Само да има една вратичка. А, Сети ли си? да. Чакай тук малко да издълбаем така. Той ви стои тук ще е така. Оп. Чакай, ще ударя. Добре, и надолу ще направим нещо като често. О, не! Иване! Наводнение! Боже, над нас има езеро! Добре, тук няма да е къщата. Не! Айде, тръгваме се. Отказах се да е тук къщата. А, крава! Отидя за коли. Мирисник с мирисника му. Добре. Оп, полека. Извинявай. Къде я намери тази крава? Е тука. Убили я? Да. Добре, идваш ли? Добре, тук вече намерих много хубав биом. Идваш ли? Бъди с... Като жора, крава нищо не ми даде. Аре. О, голяма планина. Ти ли отрепа другата? Коя друга? Нищо. Аз тук малко крави си отрепах. Ето е хубаво, не? Да. Има догора сме. Може да си направим ефект. О, тук тия крави не дей да ги трепиш. Ще ги размножаваме. Дойде ли до мене? Не, на мене леко ми прекъсва. Ето ме. Видяхте. Не дей да изкача. Що? Иначе ми кряше. Чай малко. О, крави! Я тук ма. Бегле съм. Мисо. Добре, тук ще ни е къщата. Чакай. Сега ще се след една минута ще спрям клипа, защото имам малко работа. Знаете, пак да ви напомня, ако искате да оцелявате с нас, само напишете коментар и скайп, моля, за да може да изпратим покана. Да, ако искате да снимате с нас, просто трябва да напишете. И може и да снимате с нас, не се знае. Напишете на колко сте години. От колко време играете Майнкрафт. Спри да копаеш, спри да копаеш. И какво мислите за нашия клип? Аз го правя равномерно. И аз. Не е вярно, ти въобще не го правиш равномерно. Добре, де. Довиждане. И довиждане YouTube. Чао.